Здравейте! В това видео ще разгледам основните стъпки при покупката на имот, когато в сделката участва банка кредитор. След като сте представили всички изискани документи и имате насрочен час при нотариус, ето какво следва. Първо, подписване на новите нотариални актове, с които имотът се прехвърля на купувачите. Второ, купувачът подписва ипотека, обикновено законова, но понякога и договорна такава. Трето, ако има разлика между капорото, ипотечния кредит и продажната цена, купувачът трябва да я покрие преди вписването на нотариалния акт в служба вписване. Четвърто, продавачът получава разликата между продажната цена и ипотечния кредит след вписане на ипотека и представянето на удостоверение за тежести. Това обикновено отнема няколко работни дни след нотариалното подписване на сделката. Надявам се информация да ви е била полезна. Ако е така, ще се радвам да я харесате и споделите. Ако искате да научите повече информация за документите необходими за сключване на сделка, ще се радвам да ми пишете.